Авиокомпания България Air пусна първия си директен полет до Лисабон, Португалия. На 28 април с пълен самолет Airbus A320 стотици се насладиха на близо 5-часовият полет до португалската столица. Ирина и Георги пътуват на сватбено пътешествие, след като скоро са сключили брак. Лисабон от доста време искаме да го посетим. За първи път директен полет, тъй като досега всички полети бяха с прекачване, доста по-дълги, доста по-неизгодни. Тъй, че за определено сме щастливи от новите дестинации. За нас е много важно спокойствието от това, че всички услуги са включени в цената на билета. Не е необходимо да доплащаме, било то за ръчен багаж, за основен багаж, за кетеринг, за място в самолета. Това определено много влияе на избора ни. Семейство Цаневи досега са пътували много пъти с България Air, но са избягвали дестинацията до Португалия заради липсата на директен полет. Винаги директният полет е за предпочитане, най-малкото времето е фактор. Също така със сигурност никой не обича да се прекачва. Красимир и съпругата му летяха за Лисабон, за да отпразнуват великденските празници там. Откакто са лекари на свободна практика, често летят с компанията. Красимир предпочита услугите на България Air от средата на 60-те години. Обслужването още тогава беше изключително добро. Лошото е, че не можеш да пътуваш никъде, по никакъв повод, освен ако не си син дъщеря на съответните величия. Радвам се, че посещавам Португалия, макар и за първи път. Надявам се, няма да е за последен път. Аз мисля, че чрез тази директна линия Португалия ще стане много по-известна дестинация. Трябва да ви кажа, че ние доста пътуваме, но това беше проблем и не сме пътували никога досега до Португалия. За пътниците в първия директен полет авиокомпанията бе подготвила специални изненади, празничен кетеринг и комплимент – чаша шампанско. Предлагаме коктейлни хапки, шампанско и шоколад за всеки един пътник по случай откриването на линията София-Лисабон. Имаше ли някакви забележки от пътниците, някакви по-специални желания? Честно казано не. Хората предпочитаха повече от шампанското и от виното, но само положителни коментари. На летището в Лисабон пасажирите бяха посрещнати с тържествена програма, включваща подаръци и екзотични танцьорки. Пилот на самолета бе Иван Петков, който работи в авиокомпанията от нейното създаване. Средният вятър беше над 150 км в час и затова полетното време беше малко по-голямо от средното, което очаквахме, но пък на връщане летяхме по пътен вятър и в някои участъци беше над 1000 км. Пътната ни скорост спрямо земята. Беше нормален полет, надявам се и за пътниците е било така. Съвсем малко турбуленция в началото. България Air ще изпълнява директни полети до новата дестинация Лисабон всеки четвъртък в 21:10 часа от терминал 1 на летище София на цена от 224 евро за двупосочен билет, с включени летищни такси, багаж и кетеринг на борда.